О, вземаш чекпоинт. Здравейте хора, аз съм Кришко. Яни, ще дръпнеш ли? Здравейте. Здрасти! Здравейте хора, аз съм Кришко. Днес играем на най-тролващия jump map. По-хубаво, че ви спестих ето това. По-хубаво, В Godcraft? че ви спестих ето това. Да, в Godcraft. По-хубаво, че ви спестих. Защото тук правим и това, камикадзе. Камикадзе! Сега, знаете как ще го мина това нещо? Ще го мина на F5. Давай! И аз съм там на F5. И аз. Нали, аз ще го мина два пъти на втория F5. А на втория, аз на първия пък. Айде бе в Кинга прав. Аре, чива бе! Трудно малко на F5. Аре бе, Криси! Яне! Обичам бе и падна ти, да. Аз хора с Ти това можеш с ли? бандикам. Яне, чива. О, нашата прибраха. Окей. I love you! Oh my god. I love it on the sky. Чакай, I love it on the sky. Криско, че летеше? Не. I love you on the father. И сега идвам. Мамо, има ли краставица? Будя, я не потя с краставица. Качих са! Какво, Криси? Качих са! Честно? Честно. Без да мамиш. Да. Искаш А може ли аз? да си пусна хак. Знаеш колко лесно ще го мина. Без хакове, хей. С хак. Не, бягай, ще може да взема спитка. Че ме бутна. Не съм. Че си виновен. Не съм, ти изкочи като някой патичка. Динги. Ти си гадна. Като тебе. Те, ако Криско снима сега. И те хора, ние сега ще рейшваме. Качих се! Ако нали... Ама тут в лавата има пипи. Честно ли? Аз ще Криси, виж. Не знам. Виж, аз го разбрах, трябва да се качим на стълбичката и тогава да скочим. Ей, тъй! Се качим на стълбичката на ръбчето и да скочим. И ще успеем да... Не става, чум на средата. Не тъй. На тебе ни става. Стига ти. Ми ето и на теб не ти става. Не, просто трябва да се засиля повече. Хора! Тук ще рейджваме. Моля ви, не ни обиждайте. Такива Ако сме. снима Криско. Той снима, ей така ще дойде. Отиди да види майка си и баща си, че били са прекарали. Абе не го излагай бе. Така хора, Йоане... Ку-ку. Да, и Кристо, тя е в моя клас и стои до мене. Тъй? Аз не мога трая. Хора, тук съм. Да, тя ми се прави. Кристо, Янето и Ваня забавляваха ли вас? Ми. Чакай малко, ти снима ли си? Да? Тя каза, тя се прави. Хайде, де. Искам И спи. така хора. Кажете, че не сте се ядосвали и не сте обиждали в клипа, моля ви. Не. Не. Ние не сме такива като знака, например. Да. Да псува пред теб. Той много се ядосва. Да. И Не, така хора. обаче, също и Heaven Bull. Много се идосвам. Така хора. И не знам дали ще мога да го минем. И се качих, ма паднах. И... Чао. Шегувам се. Чао. Има още 5 минути
Вие пак не Криси, познай, взеха ми нов телефон Теленор. Днеска са го получили. Той е голям, той е малко по-малък от моя. В смисъл, той има безплатен Wi-Fi. Добре. Най-ни края. Не бе, човек! Абе, не бе! Не, аз изобщо не се идосвам. Изобщо не рейджквитвам. Да, и аз също не съм като знака и Heaven Bull да се идосвам толкова много. Криси, нали изобщо не се идосвам? Не знам. Не, изобщо не се идосвам. Не, глупости, какво идосвам? Изобщо не се идосвам и се качих, ма паднах, нищо няма. Не, глупости, не се идосвам. Вие хора, аз съм мамо тук. Недей, толкова труд ми дали за това, недей.